При мен вече е Миглена Делчева, която сама по собствено желание преди малко повече от година ражда своето първо дете в домашни условия, съвсем естествено, без асистирана медицинска помощ. Много ми е приятно, че тя сега е при нас. Тук е и резултатът от това невероятно преживяване. Мартин, който е на годинка и скоро ще стане на годинка и 2 месеца. Точно така. И е много живо и сладко детенце. Здравейте, добре дошли. Благодаря. Сега веднага ще те попитам как се реши на тази смела постъпка. Ние малко си поговорихме, усещам, че става въпрос за един много интелигентен и образован човек. Благодаря ти. И как такъв човек взима такова решение, което е от изключително значение за твоята съдба, за тази на съпругата и на бъдещото дете? Именно, точно така ти каза, образован човек. По статистика хората, жените, които избират да родят вкъщи, са високо образовани. Большинството от тях са много високо. Добре, като имаш много информация, не ставаш ли по-предпазлив и по-страхлив от това, което може да се случи? Въпросът е как преценяваш информацията. Лично аз, за да се подготвя за това раждане, съм изчела много медицински публикации. Да, ти по образование си икономист. Аз съм по образование икономист, работя като консултант. Тези публикации са на няколко езика. Аз специално съм чела основно на английски. Проверих източници на френски и на немски, но нещата се припокриваха, така че аз се върнах на лесния за мен английски език. Извинявай, съвсем малко отклонение. В коя държава така най-много се практикува раждането в домашни условия? Според твоите впечатления? В Европа е разпространено предимно в Северна Европа. Да. Дания, Холандия, Норвегия, Швеция. В тази част на Европа. А Съединените щати? Съединените щати, различни са процентите за различните щати, там и законодателството за всеки щат е различно. И така. Добре, това законово позволено ли е в България да се... Виж, раждането е естествен физиологически процес. Няма как да бъде забранен. Това е като да забраниш припадането на обществено място. Просто не е изпълнима такава забрана. Няма никакъв проблем. То дори и законово уредено в смисъл такъв, че Закон за гражданската регистрация съвсем точно посочва в различните случаи, в зависимост от това кога, къде е родено детето, в присъствието на кого, нали, какви са процедурите, за да бъде регистрирано това дете. Има ли и други българки, които така преди теб са го направили или след теб, твои последователки? Има много. Аз не бих казала, че те са мои последователки. Те просто следват собствените си виждания за раждането. Преди мен има няколко жени. Една от тях даже има 2 деца, родени вкъщи, в момента очаква трето. Ти се свърза извинявай, минавам на ти, свърза се с нея преди ние да се познаваме по принцип, да. Но това е решение, което всеки сам взема за себе си. Нали, разговорите помежду са много ограничени. Тоест някои технически детайли, наистина технически, примерно как вързате пътната връзка или нещо такова. Иначе до сега, след като той се роди, това беше средата на 2008, 6 месеца след него, от началото на годината, вече има 5 българчета така родени, съвсем съзнателно вкъщи. Очаквам до края на октомври всъщност още 4 бебета. Да. Кажи ми сега за самото чудо на раждането. Колко време продължи? Как започна? Имаш ли момент, в който искаш да се откажеш и да влезеш в болница? Никакъв случай. Не. Това е такова прекрасно изживяване. Добре, считаше толкова. Аз не мога да ти обясня, връщаш към изключително хубави моменти. Тоест не е това най-тежкият момент в живота на всяка жена, както обикновено сме свикнали да говорим. Нищо подобно. Нито има някаква тежест, нито има нещо страшно. Изобщо това е такова удоволствие, такава радост, целият процес, такова спокойствие. Аз четох някъде, че 5 дена са продължили родилните болки. Не ги наричай болки, моята болка няма в целия процес. Няма болка. Целият процес болка. Как се постига това нещо, след като всяка жена, която е раждала, говори за болка? Не е точно така. Значи, действително, болката се явява, тя е предимно обусловена в главите ни, но тя се явява в резултат на 3 неща. Страх, вина, срам. Страх, когато се страхуваме, нямаме много информация, не знаем какво се случва. Вина, хората изпитват вина различно. Някой се чувства виновен, защото майка му е имала тежко раждане, друг се чувства виновен. Искаш да кажеш, че ти нямаш всичките тези емоции, не присъстват в теб, тези чувства. Сега съгласи се, че когато 20 души непознати идват и започват да пипат по тебе, не е приятно и не е комфортно.
И организма се отбранява. Организма се отбранява определено. Мисля, човек и да го иска и да не го иска, то се случва. Задейства се механизма на искам да се махнат, съвсем подсъзнателно. Да. Цялата кръв, вместо да отиде във вътрешните органи, да се насочи да кръвоснабдява матката. И да подпомага процеса. Именно, се изтегля към крайниците. Да. Тялото реагира. Искам да се махна от тук, не искам да седя. Никога не съм гледала на това по този начин. Ами така, вкъщи всичко това го няма. Има много голямо спокойствие. Ти си господар на дома си, правиш каквото си искаш. Ама ти и съпруга ти бяхте там, така ли? Да. Ми кажи ти, кой беше там на твоето раждане? Кажи, татко дойде да ме посрещне. Той много добре общува, между другото, въпреки че не говори добре. Само ти и съпруга ти бяхте. Да, бяхме с баща му. Аз понеже много исках раждането да се случи през нощта, действително така беше. Самото раждане, действително, контракциите продължиха повече от 2 дни, като имаше интензивни моменти, по-малко интензивни моменти. Се казва, много исках дълго раждане. Искаш дълго раждане? Да. А съпруга ти как гледа на цялата тази история? Той беше ли съгласен от самото начало? Не, от самото начало не беше съгласен. Каза, да, добре, ама някой да дойде да присъства, което се оказа много трудно за организиране. В един момент бяхме намерили и лекари, и акушерка, които в общи линии казваха, че са готови, де-факто не бяха готови. Те емоционално не бяха подготвени, не знаеха за какво става дума. Това го казвам съвсем отговорно. Или може би те не искат да поемат тази отговорност в домашни условия, ако нещо се случи. Те не знаят как да го направят. Те нямат представа за естествения процес раждане. Те имат представа за болничния процес раждане. Да. Но не са виждали в практиката си какво означава да не се месиш в процеси, да го ставиш да тече и да се развива и евентуално, ако някъде изникне нужда, тогава да се намесиш, което се случва рядко. Да. Добре, кажи ми нещичко за съпруга ти, че не мога да си представя мъж с толкова качества. Това е, значи, разковничето. Абсолютно, но той, понеже отдавна сме заедно, значи, когато аз си наумя нещо, то не е случайно. Когато взема някакво решение, то е плод на много задълбочени мисли, проверяване на информация, събиране, трупане, анализ и така нататък. И когато каже не, това означава, че действително е проверено на много места. Нали? Информацията не е от един източник. Да. Но в крайна сметка, когато и той видя колко много страх има в тези хора, си каза, излишно е. Ние нямаме нужда от страх да внасяме вкъщи. Ние бягаме от страха. Значи, това е основното, което ви е движило и ви е тласкало към това да направите нещата у дома. Всичките тези... Искахме си удоволствие. Привнесени негативни емоции. Искахте да бъде съкровен момент само за вас двамата. То е точно такъв. Крайна сметка, когато обичаш някой, искаш да се самотиш с него и не отиваш да правиш секс на публично място, с извинение. Българин ли е това мъж? Да. Добре. Защото помислих, че е чужденец за миг. Добре. Много широко скроен българин, бих казала. Човек се промени, възгледите му се променят. По-скоро съм чувала за мъже, които припадат, присъствайки по време на раждане. Аз отколкото такива, които се действат. Се припадна. Да. Знайки какво болнично. Болницата мисля, че е ясно. Но не е такова. Добре, може ли да направим кратко описание на самия процес, на самото раждане? Как стана? Значи контракциите си започнаха една вечер, топла хубава вечер, в разстояние на половин час, примерно, без да зачестяват. Известно време, няколко часа, но половин час. Добре, хубаво. Нищо не се случи там. Примерно изтече част от така наречената запушалка, т.е. слузестата. Това ли е, на което се казва изтекоха ми водите? Не. Водите са друго нещо. Извинявай, раждала съм, но не по този начин. Аз по много болничен начин съм раждала. Която не позволява проникването на разни микроорганизми през шийката на матката. Част от това нещо изтече. Казахме, може да започне. На другия ден очакване, но всъщност така по-интензивни контракции започнаха чак на следващата вечер, което е прекрасно. 8 часа вечерта. Добре, и през това време не следиш сърдечни тонове на бебето. Не се притесняваш, че може да се умотае около пъпната връв. Да помислиме малко. Защо нещо да се случи с сърдечните тонове на бебето? Аз дишам. Защото му е време да се ражда, обаче по някакви причини не може да излезе. И може да се задуши.